can play some rock and roll. Так, хора, аз съм искам... Как е хора, аз съм искам. И днес ще ви покажа много лесен фокус. Научих го от Dave Hack. Абонирайте се за него. За неговия канал. Имам нещо в ръката? Не. Всъщност това се прави много лесно. Просто нареждате сламката и не от тази страна, защото по-трудно се нарива. Ето от тази страна. И почвате да набивате. И така, после само да изгъвате, колкото е така и с другата ръка правите така, за да не добавите нещо, така и бам, става това. И може да спиете с него. Вижте. Добре, това беше един от фокусите, които съм научил от Dave Hack. Следващия път, може би ще видите и номера с връзката, която се върви сама. Да, не знам, може и да го видите, може и да не. Никой не знае какво ще се случи. Така, това беше всичко от мен за сега. Следващия път. И да, правя шатаут на Dave Hack. Ако не сте се абонирали за него, всъщност канала е много готин. Да, ако сте абонирате за него. Айде.